Здравейте, приятели! Добавям още една голяма личност в колекцията си от звезди в подкаста Елена Росбърг представя Личности и страсти. Милена е при мен в студиото. Само ти е ми същ. Сериозно ли? Да. Значи, събрах такъв богат спектър от е, звезди, защото вие сте такива, всички, които са минали през студиото, но Милена ми я няма. Ето, сега имаме 60. Моля, да тестваме тук. Между другото, дами, много малко имам също. Защо така? Няма дами в Рока. Много, много. Ами, аз мога да ти отговоря от това, което аз си мисля. Защо няма? Защото първо не е лесно, и Рока не е поза. И ако си мислиш, че си много год пред огледалото, да си. С uh, визуално, да, дезодоранта. Да, с дезодоранта <laughs> и да си облечем в рокерски дрехи. И това е, всъщност няма нищо общо с живота, тъй като, както казах, рока не е поза. И е така, се върви по един доста трънлив път. По-трудно ли е за момичетата в рока? Ами, би казала, че е по-трудно, защото трябва да имаш освен... Uh, uh, има една приказка за болс. Трябва. Да, <laughs> нали, да. Трябва, пред носа, освен да можеш да пееш, не? да имаш и топки, за да побеждаваш в битките, защото битките са много. И това не е така като да, да правиш разходка в живота, защото така ти е скимнало. Това си е една постоянна борба. Ти като почна, имаш ли го това предвид? Знаеш ли какво те очаква? Не. <свят> не, не знаех. Аз а, почнах, защото ми беше шарено, интересно. Енергийно ми беше много 100%. Беше много моето. И хората, с които така се запознах по това време, някакси много си допаднахме и така почнах. Де факто аз се канализирах. Влизането ми в рока беше още преди да почна да, да пея. Всъщност. От група Тангра се запознах. Аз бях ученичка и те репетираха в 14-та поликлиника, бившата. И един ден, на връщане от училище, аз съм ги засичала няколко пъти, ги гледам през оградата, че влизат и излизат, но един ден беше решаваш моят живот, тъй като те си бодисваха колоните на групата в двора. И аз вече тогава не устоях и така съм увиснала като маймунка на оградата и гледам как бодисват и може ли да дойда да ви бодисвам колоните? И те казаха, може. И така се запознахме. А лека, ти да колко се познаваме? Ами, сигурно съм била, де да знам, сигурно седми клас, осми, нещо такова. А, съвсем малка. Съвсем малка, да. Колкото Куини. И беше Бър много да интересно, защото те казаха може. И оттам нататък аз наистина отидох да боди съм. Дадоха ми шаблони, черната боя с една гъба с бялата боя. Сега тук първо боди с черно, после като изсъхне, с този шаблон тангра, нали пише, слага шаблона по средата, Натискаш го и с гъбата, с бялата боя и след няколко часа вече се бях спряталила с всички, защото аз внимавам да не се изложа, да не ме изгонат. Естествено. <laughs> и почнах да им хода по репетиции и така вече, като станах 10-ти клас, се... бяхме много големи приятели. Аз бях станала манекенка на спортно елегантно облекло и в последствие, вече като завърших училище, им ходех и по концерти. Можех да пътувам с тях. Бях а ти турни. си беше фен, оригинален, Абсолютно страхотно оригинален, запален. Да, да. И беше много интересно, защото тогава си спомням, питах Косио Марков. Косио, много искам да пея, ама какво да направя? Нали, това съм още 11 клас. И той мисли, мисли, като аз очаквам да ми каже, ми, ще ти помогнем, примерно, пей с нас или ще нещо. Пайкен нали, вокал. Да. И той казва, мисли, мисли. Ми, то, ако ставаш, ще стане. Ако не ставаш, няма да стане. И аз така останах без е, де-факто да мисля какво значи това, което ми е казал. И като завърших училище, тогава си спомням, съвсем случайно, е така пак божа работа, на едно ревю се запознах с продуцента на брат Яргирови, който ме чу, че си тараникъм нещо там по гримьорните. И той ми предложи да се явя на едно прослушване И точно бях завършил училище и след някъде няколко месеца аз бях на турне в Съветския съюз с група кукери. Е, Да. И де факто първият ми концерт, няма да го забравя, това беше в една малка зала за 3500 човека. Малка зала. Малка Всекато напълниш да. 3500. А 3500. <laughs> И след това сме били в големи зали, по 10 000, по 12 000, което за там си, а, се издърхнете мащаби си. Какво тогава в началото? бях тогава, им бях бекин вокал uh -huh. на Кокири и за да си почина и тяхната... Тя припомни някакъв това имаха те тогава. Сигурно знам, Еми, да си примерно... Ще се срещнем <песвам> ли с теб? Тара, да, <песвам> Там Аха, да. да, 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 да. да, да. А, сетих се, да. <песвам> и... Е, такива някакви такива весели танцувални песни. Хората много ги харесваха. Е ти хубавица. Той е продуцента, затова те е поканил. Не? И може би, той ме покани, може би, защото изглеждах различно факт е това. А, плюс това от групата всеки беше стационарен, свири на някакъв инструмент и де-факто нямаше много, не се случва на сцената нищо, защото всеки свири. Да. И аз се мотах от един е край до другия, пея си стигам. Да, дефилирам, излизам, танцувам си и нещо там се случваше, беше така по-разнообразно и така. И като се прибрах в България, тогава си спомням, че за колко беше за 42-3 дена направихме 48 концерта. Това е голяма академия. Още на целата е И от всяко място на място пътувахме с самолет. И така, е, ни три часа какво са 3 часа със са самолет? Какво са 5 часа? някакви yeah. е, е такива. А спечели ли пари тогава? Плащаха ли ви? По, ами, теб. Да, да, аз да, тогава помада... си спомням, че бях на 35 рубли на концерт, което беше страшно. Рубата към Лева беше едно камъно. Mm -hmm. И това бяха много пари. Е, как да не. А там беше толкова ефтино, че аз харча, харча, харча и няма изхарчване. Е, Ето, кой имаше, да се харча там. Дрехи нямаха. Нямаше mm -hmm. дрехи, обаче можеше да си купуваш. Какао. Разъв не, аз, примерно, какво си купих от първото ми е, пър... турне в Съветския съюз Купих си вентилатор. Тук в България нямаше вентилатор такъв за в стая. Да. А, нямаше такива ограничения на багажите, между другото, и можеше да си носим много неща. Купих си за подаръци на различни неща, разни тигани съм подарявала, часовници, стенни, злато купувахме. И да. толкова много злато бях купила, че в един момент подарявах и него, защото той ефтино беше. Ето някакъв цвят беше по-особен. по, по червеникаво по да. Ма такива пръстенчета, разни халкички, и да. разни дранкулки. А на руски пяли нещо, пеше ли нещо? Имахте ли в репертуара? имаха, на руски? имаха, аз само пех бекин вокали защото аз с руския до ден днешен не съм добре. Ама си учила в училището? Учила съм, но го... не, нещо не ми се отдава. Разбирам, но не а -а -а. мога да говоря. Не знам нещо, нямам гънка за руски. език. Падеж... <laughs> <падежа> ми. <laughs> нещо с падежите са, да. The... И както дейде, важното, че последствие се спретелих с руснаци, но си говорихме на английски. Yeah. <laughs> но имам приятели руснаци, нали не е нищо лично, просто руски не ми е да пада. А, приятели, музиканти или всякакви? Всякакви. Русланци. И с музиканти си бях спрятали в последствие, нали? защото ходих за една година шест пъти веднъж. До Съветския съюз. Да. да. страхотни, Техен човек. Ами, нещо ме харесаха и почнаха да ме канат а. в един момент. А добре, де кукери, Тангрес, са, тия хора, де първи с... помогна Т... са ти, нали? Край на край, ами, така всъщност, а, така ми тръгна музикалния живот. И като се прибрахме в България, те получиха покана да заминат за някъде за Западна Германия тогава. И искаха да ме вземат с тях и мен не ме пуснаха от четвърто район. А, и беше голяма разправия, защото имаше някакви доноси за мен, че съм била фашистка, не знам какво е, е такива глупости някакви. При условие, че си проверена в Съветския съюз с дълго турне, но... Тук имаше някакъв доста странен шеф на четвърто район тогава. И въпреки, че те отидоха да ходатайстват за мене, той казал, казал, че докато е жив, аз няма да излеза на Запад. И така. Само до Съветски съюз и обратно. Mm. Ава, колко интензивно, като си помислиш, това Беше е много готино. Да. Ти е тогава глупава е да те питам татуировки, си нямала. Е, няма По- някакви е... две обици сигурно. Не, не два, е, да, имах три тук, аз съм си ги дупчила сама. Е, не, беше ли скандално? Беше. Еко. Да. А в училище не си ходила с толкова обици а, Ходих с а, две. Тук ми бяха ага. на едното ухо две и на другото едно. Значи, втората си спомня, че си пробих в 10 клас. Сама? Да, защото тогава нямаше право да имаш две обици, като отидах в такъв козметичен салон за пробиване и те ми отказаха да ми пробият втора дубка. И аз се прибрах и с една игла за шевна машина вкъщи, понеже съм бях научила. И нямахме в нашия ходилник нямаше камера за лед, защото стар такъв мраз, без камера. И в една чаша със студена вода, на мивката студявам водата, Добре, пълна чашата, охото утре, като поистръпна така, пробивам. И беше странното, че то е, е боли, не е чак, кой зна колко, пробиваш, пробиваш и стигаш до една ципа вътре и в един момент, като Уж пробих назад, обаче не мога да вкарам обицата. Айде, пак почвам да пробивам и отзад пробия на две-три места, накрая се оказа, че съм пробила, влеза там обицата и тогава няма също да, да забравя нещо, нали имахме домашни телефони. И пробиването на ухо трябва сигурно един час. Да. И тук е да ми се право. стегла една кръвчица така, аз вече ми изтръпна в уходто, ръчкам нещо, звъни телефона, с тая ръка говоря <сълът> тук, е <сълът> така слушалката тук, продължавам да пробивам и си спомня, че баща ми се прибира от работа и ме вижда аз какво правя. И как, как... Добре, вашето са били гаци хората <laughs> при такава луда дъщерка. Ами... Как реагираха тези хора? Ами... Аз не му казах, че си пробивам охото, казвам, че нещо се опитвам да си сложа обицата и не мога. А... И така. Но как ти деде, Това си го спомня до ден днешен. Как? Трябва да е операция дълго време. А, добре, и после какво? Ти като завърши училище, какво училище си учила? Полиграфия и фотография. Помогна ли ти последствие с нещо? Това, което се Интересно, истината не съм работила нищо, което е свързано с полиграфия и с фотография, но научих неща, които ако някой ден ми приключи музикалната кариера, ще отида в някоя печатница да си изкарам старините. <съпо> научих неща, да. които се правят а, а, ръчно и а, в сегашни времена това, което съм го научила е добре платено, между другото. В Англия, например, за да си поръчаш сватба на обум или такива от тия старите пожълтелите снимки, те не се слагат в къв да е нали, албум. то се поръчва един с едни пожълтели кожи и такива везани на ръка, прилепвани. Е, това мога да го правя. Защото тогава нямаше по мое време машини масово ага. да се правят тия неща и всичко ръчно. Е, виждаш ли сега, понеже не знам нашата публика дали знае в момента какво ти е актуално като страст, аз намирам връзка между това, което си учила и това, което правиш в момента. Има ли някаква връзка? Имаш предвид за шкафа. Милена ли? да, е, да те нарека артист, реставратор. Вдъхва нов живот на а, стари мебели, издирва ги. Да, това е много странно, ги. защото никой не ме е учил това. Добре, да кога се отвори тая нова дарба? Абе, много интересно част, а, когато тръгнах да си обзавеждам къщата и си търся мебели, които нали, да ми харесват. Аз обичам такива по-винтич Да. И харесвам разни неща, които са такива като жулени. Ти го виждаш чисто ново изглежда, обаче протъркано тук там с такива странни бои. Не харесвам стандартни работи. И в един момент почвам да търся и да си да си ги намирам, обаче те са адски скъпи се оказват. Първо. Второ, рядко се намират. Трето, има един такъв винтич, който... Всъщност винтич, като се каже, нали, е едно обобщаващо. Но има няколко варианта и той е вече според виждането на художник. Аз не съм художник. Uh -huh. но си представих мебелите, които ще си сложа в къщи, как трябва да изглеждат и някакси какво ми стана, не знам, и реших да си си от септември, месец тая година, не знам, какво нещо. Да, и аз те забелязах, внезапно почна да качваш някакви da. снимки на такива Ами, Първият път купих си един диван, в окайно състояние, някакъв ужасен пръв. Какъв ретро диван, пак някакъв стар, старинен да. или как да го предана? Градски са... ли стил или по българския фулклорен или градски? Не, не, такъв барок. Ага. Много но, хубав. български българския смисъл мебелите са от България намерени. В не, България. не, те са внос от Франция, от Бългия. Но, Белгия. Но българи са живели с тези мебели на времето, така ли? Не, не, от антиквари. О. Някой някъде живява. То се оказва, това страшен бизнес. Хората ги да. внасят а, и от търгове ги купуват. Аз съм ходила на такива търгове в Англия, защото ми беше много интересно. Имам уникални свешници, купени да. от търгове. Но тук специално аз а, попаднах във Фейсбук има един маркетплейс. Да. И там нещо какво се разрових един ден и викам, а тук има от моите шкафове, и си харесах един диван, който беше някакъв супер ефтин, в същото време хареса формата. Ходих да го видя в Перник и той е уникално, грозна, изтрита дамаска, но ми харесват дървенията, защото тези старите мебели са много здрави. Uh -huh. И са много такива. От, е, от дърво истинско. Истинско са дърво с да. истински пирони, да. <сък> лепено, направено както трябва. Здраво беше и аз го купих дивана. И съответно първото нещо, което беше да го претапицирам. и го претапицирах, дадох го на професионалисти. Uh -huh. Но в такъв. По -избра, да. А Абе, много интересно, защото като го видях, то беше един дървен очукан. Такова лакирано дърво, което минало през а, пет семейства и очукан от всякъде. И то беше с някаква суперстара нарета някаква дамаска, много грозна. И си го представих това нещо в изтъркано бяло. Такова кремово, бяло да, изтъркано да, да. да се види отдолу от дървото. И си го представих с пепел от Рози, защото самата му форма адски елегантна. Uh -huh. И какво дадох там? 200 лея за дивана. И стана? И стана един уникален диван. Трябва да и... после във фейсбук. Ще го покажа ли си го? Това ми беше първото нещо. Но си го наредила вкъщи вече, сядате по него. Не, много, не сядаме, не? защото някъде го сложа. <laughs> Музеен <на> експодат. <laughs> така, и към жестоко. Обаче, като го сложих дивана и кучетата се качиха отгоре и го направиха на нищо. Това е от, от раз. И викам, чагаше ще го завия с някакви найлони, защото те първа тук Не. ще се катерат и котки, и кучета, къде какво влезат. Не? Сложих му найлоните. След това виждам в маркетплейсени столове. Викам, ей... Това към диванчето е една Това към диванчето, да. Айде, взех столовете и второ бойди нали, пак. А те какви бодуарни Те е много сега интересни възявам. такива с едни дървени... Ага. интересно си видях. Цели, да, как да. се казва, И взех ги, направих ги тях. Интересно ми се видя. Как стана? В същото време ми е приятно с да си мажа с боята, което е суд преготино и после да си с курка се минава. Ага. И ми беше много интересно. И ги направих за два дена. И какво, какво, да ги правя? И тях няма къде да ги сложа. Айде там. Има една сетка и там трупам всичко. И след това видях една ракова. Викаме, и та рак, ракова, как ще бъди съм. Нали? Ясно. И, обаче сега викам, сега няма да правя така бяла като другите, защото минавам на друг цвят. Ходих си, купих някакви други цветове за разнообразие. И направих нея на бяло с зеленикаво и леко лилаво. И то стана много яко. И като стана някой, ми дойде още енергия. После купих още една ракла. се сипваш, да. А сега в момента какво разплаваш? Ти сигурно и си... още пълен ами вече... гараж ли? Какво е Точно това е, че в момента ги трупам под една беседка, която е 3 на 3, 3, на 3 50 да. И ги вече ги ръда едно върху друго, няма да ги слагам със сигурност. Влагата, за да... няма ли опасност да. Тя е затворена с винили в момента. М -м. И после купих, абе, много неща купих, защото ми харесват и така ми се... Маже ми се сбоя. Да. И като комбинирам разни цветове, става много интересно. Защото се едно преоткривам света. Някакси. А, говорихме извън записа, че трябва да се роди бизнес с Аби... бранда Милена. Да, това добре звучи, обаче аз не съм много бизнес-ориентиран човек. Аби и си, ти си не ми, който да се занимава с бизнеса. Ти си артист, ти твориш, много музиканти има, художници и се справят много добре. И често комерциално. Ми трябва да се свържа с такива наистина бизнес-ориентирани хора. Защото да. на мен ми прави удоволствие да ги будисвам и ми прави удоволствие да си... Аз като погледна шкафа някакси Имам чувството, че го гледам с някакъв поглед, как ще го видя с. Да си купа, примерно, изведнъж го виждам с, с, с тъмни ъгли, с, с преливане. После, примерно, може да сложа перла някъде. И има, направих един, едно френско шкафче, където тогава събрах всички овации в Ейса. Yeah. Даже тогава влезах в една група за такива хора, които са арт-ориентирани и uh -huh. получих една камара похвали, но се очудих всъщност. But, да е бе, човек, аз първото <sighs> го видях, още като почна да те следвам в това начинание. <sighs> и така, вече ги виждам по някакъв, не само да го се и да го изтъркаш, а вече ги виждам и по друг начин. За да. бижутата имаш ли някакъв шкафче да. или котия? Ма такава реставрирана ли пак или а, някаква друга? Тази котия, където си държа дрънкулките е от един художник а, и всъщност а, той е човек, който вкарва много душа и, и не, не само рисува, но и, е и събира такива изхвърлени от морето разни дървета. И по някакъв начин ги комбинира, реже ги от тук, от там и попаднах съвсем случайно в едно от негово теле, тук в София беше, и той беше пред фалит. И му купих сигурно са рамки, пет коти, Дай, имаше налично в момента да видя. И в една от котиите си държа дранкулките и за мен това е уникално надарен човек. Даже името не му помна. Беше от Бълчик. Mm -hmm. А колко? Сребро ли е сега всичко това по тебе или... Да. Разнообразно. Не тежи ли бе това? Не е ли килограма или не? Не и знам, не аз съм свикнала и въобще не ми прави впечатление. А много ли имаш такива бижута? Имам на различна. Ли, значи, Милена, личности и страсти за най-новата ти страст, коментирахме. Как да наречем? Вдъхване на нов живот в бинтич мебели. Много е интересно. Артистично. А, защото свързвам въпросното там дали ще е шкафче или, или стол или нещо или такова, или тежерка, влизам в един магазин с бои. И аз не разбирам от бои, но, но, питам кои са за дърво и те ми казват тия, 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 тия. И аз светово някак си, си ги навръзвам с въпросното шкафче и си ги комбинирам и става много интересно. И открих и нови лакове, които като влезех в uh, YouTube да, така, от интерес да видя как работят с тебеширени бои и се оказва, че никой не работи с 100 лак, дето последно uh, възхитих всички, mm -hmm. като подисах един шкаф с такъв. Ти си Стара някакъв новатор, трендсетър. Яко... Да, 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 направо да. направих uh, 5D ефект с този лак, въпросния на въпросните а -а. бои, дето са на слоеве. Отдолу стана много интересно. Това е супер яко. Като говорим за страстия, сега това е обсъдихме. моторите ли са следващата или първата или след музиката? Какво ти е... А, моторите са ми една страст от, може би аз в четвърти клас или пети карах една верховина в градинката пред блок, един мотор. А че беше мотора? Ами на на, на, на някой, на батко му или на братовчет да, да. му или някакъв. И, не, аз съм... и беше много интересно, защото аз не знаех какво се прави. И те казват, сега сядай тук, тук леко правиш така, за да потеглиш. И после трябва да спреш. Но аз до тогава карах колело с контра. Да. И проба, проба, и тръгнах накрая. Не са ми казвали как се сменят скоростите, и само на тази скорост, дето върви на първа. Да. И че кър и обиколих там градинката. Много ме изкеф, че това си върви от себе си на нали? да. педали. И като дойде момента за спиране. Не знаеш как. Не знам как се спира. Мале. <laughs> Щях да се забия в ених храсти в последния момент uh, осъзнах, че има спирачки, трябва да спра с тях това... А книжка кога взе? А книжка преди... Аз отдавна имам, между другото, mm -hmm. книжка, но поне съм с две книжки, с една британска mm -hmm. и с една българска. И взех тук на българската книжка и сложих а категория. А да. сега имаш не... мотор твой? Имам, а как? Какво е тая? Той ми е четвъртия мотор, който го карам. Еми... Има ли си име? Или не? Не Yama... го наричаш галено или го наричаш? Ямаха страйкър му е модела. Не съм го кръстила, както хората си ги кръщават някои. Mm -hmm. Им слагат разни такива имена. Моя си ми е любим. любим. Това да. ми е най мотор мотори, не искам да го сменям. А обществото, моторджиите, особена раса хора ли са? Значи, Колкото да са различни, те са обединени от някаква така лична свобода на духа, която искат. Иначе има най-различни професии, най-различни. Социален статус, <към> Социален, да. сигурно, да. <към> най-различни нива. Но всички са обединени от това нещо, което е някакси: духът и става друг. Сядаш на мотор и ставаш друг човек. Много интересно това. Какъв човек ставаш? Свободен? Свободен. Особено, примерно, аз имам чувството, че като карам мотор, карам повече с открита каска, някакси, защото искам да усещам меризмите. Не ти влизат мушичките носа. Еми да, влизат ми. <laughs> да, вдъхнала съм <laughs> <Няма как. laughs> мушичка, лапала съм мухи. Наистина, случило се. Ама какво е това сега? В крайна сметка, тая меризма, където минавам и някакси ми дава безсмъртие това нещо. Не знам mm. как да го обясня. Е, кефа. Аз никога... Mm. Значи, возила съм се, ама на чопър, не с висока скорост. Да. И пак го усетих, че има някакво лудост в това преживяване. Първият ми мотор, който карах, беше такъв, с какъвто изкарах изпита. Беше много пъргав, такъв стритфайтер. файтър. Mm -hmm. Беше такъв бързооборотен, много пъргав мотор. Дигаше... С него съм дигала 180 и повече се заклех, че няма смисъл да карам с такива скорости. От морето към София се прибирахме веднъж. И аз реших да се превърна с мотора за 3 часа с зареждането, с яденето, с всичко. С ходенето до туалет. С всичките му да. Но си казах, че това не е, това е адреналин и това, е, това не е онова удоволствие, което аз търся, карайки мотор. Нали, ти си една буца нерви. И не, не, много е рисково. това, това не е моето. Много е да. е нали? ми, да, Плюс това, ти си точно някакъв такъв като е, орел, дебнеш на всеки един човек в движението, гледаш му, предскажеш движенията, какво ще направи, дали нали, ти си адски съсредоточен. Това точно, нещо да. не е почивка за мен. Докато като си караш с, е така, с 120, 140, до 150, мисля, че е окей. А по-лесно ли е в група, като сте няколко мотористи и байкари или сама като си караш? Ами, значи аз обичам да карам в група, стига групата да е сплотена и да нали, някакси да, да мислиме по един същи начин, защото има хора, които <към> постоянно изостават и, и нали, предните трябва да спират да ги чакат, нали, ако им се раз, разминава а, времето в главите, нали, за едно е бързо, за други е бавно. Ама като тегли някой назад, тогава най-гот. Хубаво да си вървим в комплект. Mm. А има ли някакъв морален кодекс? Как се подкрепете, пазите се, поддържате се, нещо такова, което спутява? По принцип, да, по принцип э, има ги се предвид, че всички мотористи са някак си по-специален тип хора. <laughs> а, нали, като се разминаваме по улиците, се поздравяваме. Защото сме еднакви души, О, малко или много. Но и това, че толерираме се, не задължително сме приятели, ние се уважаваме взаимно. А има ли нещо общо по начина, по, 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 по който се чувстваш сред тия хора, мотористите и на времето в тия музикалните среди, в които ти се движила, за които нали, имат вече така ореолна легендарни групи от хора? Всеки един от вас се разпознаваем. Того ви сплутяваше. Ак ли е същия? Дух? Не, не е не, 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 същото. Различно е. Различно е. Значи на времето с музиката, тези, тези които ни е обединила музиката, друг тип енергия ни, ни е събра тогава, която е просто пак някакъв тип любов, но абсолютно различно от това, което е при мотористите. Просто любовите са различни. А това е желание, така стремеж към свобода, вътрешна свобода, вероятно е близко, или не? Е, е, да, но... Защото те и времената бяха други. Но аз, правейки музика, не съм си мислила за свободата, просто някакси то се става естествено. То те влече. Нали, не отивам да правя музика, защото се чувствам свободна. Не, то, то си ти е някаква нужда отвътре. М това е като бойдисването Сега съща работа. <рив> да, отвътре напира. <да> <рив> От, отвътре напира и трябва да излезе някъде. Худе, кога се усети мартист, човек, вече знаеше, че си в музиката и това е твоя свят и живот. Да. Също не е по-късно, отколкото тези събития, за които ме разказваш. Значи, с... в момента, в който, като се върнах от Съветския съюз, 85-та година ми беше първото турне, като се върнах, аз разбрах, че ако слеза от сцената, това ще е пагубно за мен. Просто аз искам да седа на сцена. Каквото ще е да се случва, аз трябва да съм на сцената. Защото така се зареждам, аз така функционирам вече. И имах някаква зверска нужда аз да се върна на сцената, да правя концерти. Ама не като манекенка. Не, не, не. Говоря за сцената, за, за концертата да, сцената. Да. Другото е подиум, другото не е. Да. Но пак е вид сцена. Да, но не е, Не е моето. Да. Това нещо беше с концертите, моето аз. И аз трябваше... Усетих, че музиката е моят живот, и там трябва там да бъда. И когато накрава се изпознах с а, вече хора, с които си допаднахме музикално, защото тогава имаше нали, и метали, и панкари, и нюйфи, и скинари, по -то това време някакси аз с а, Васил, с ние бяхме на начало Рок 30 Милена, и с китариста вълко, си допаднахме като идеи за музика. И вече в последствие. Аз почнах да се развивам на тая тема, защото до момента само ми беше кев да пея. Но после почех да творя в последствие. И някакси да излиза и, и текстове, и музика да. Така, е, това е вече да пълноценно да. нали? преживяване. А да. коя ти беше първата песен, така нето, много, много беше удовлетворена от себе си, така горда, че си я. Е. Първото автор, авторско парче, да. което направих, е парчето Сън. И го направих по време на ревю и измислих му някак си текста беше... Мен много ме беше срам първо, че пиша текстове и не знае въобще дали мога или не мога. И си спомням Гошо Минчев, понеже ми беше съсед и бяхме приятели. И аз с стръпераща ръчичка напечатам текста на машината на баща ми, <laughs> пишещата. И отивам и е, викаме, Може ли да го прочетеш това да ми кажеш какво мислиш? И той го чете, ма такъв сериозен, чете, чете и и замълча. И аз през това време. Те ме цяла И така, прочете го, погледнаме и вика Ще стане човек от Тебе. Има хляб в Тебе. А той, той готвен беше. Да. И така, много ме, как да кажа, зареди ме с това. А, и вдъхна ми наистина енергия и сила. И така. Занесах текста с някаква мелодийка ми се върткаше в главата и на Васо. И той обаче, понеже Васо е лидер и не ми обърна внимание никакво. И след няколко месеца така и се разпадна групата. Парчета не можахме да го направиме. Ние ходихме на един фестивал, международен фестивал в Пхенян тогава. Mm. И там дадох едно интервю, което тези от сека на партията нещо не ги удовлетвори. Одуб... А какво каза в интервюто, че ги подразни? Ами, значи, то беше един телемост. Ама на Помниш ли какво е, интервю. е, помня, да, да. да. Ами от националната телевизия дойдоха, а, както прави, ние седяхме в столовата. В и... Да. Там където се хранехме. и дойдоха с микрофон в ръка и се оказва, че е такава връзка в момента с изгрева. Да. Ама аз първо не знам, а и второ, дори да знам какво от вас си казвам, те ме питат, харесва ли тук. Аз казах, не, не ми харесва. Що? защото ами, ни кара да ходим с униформи. А това беше наистина... А това вярно ли? Вярно е. Не... Екалав, ами, униформа... аз отказах да ходя с униформа. На ага. някакви гадни униформи, които трябваше да си купиме, приличахме на ватмани с тях и аз казах, че с тях няма да ходя. И отказах с униформата. С панкарските прически бяхме тогава. И с униформа. Не аз без. Абсурд. Няма да нося униформа, к'во ще е. И така. И също нямаше какво да ядеме. Казах, че бяхме събрали по 150 лева на човек от България. И де факто, какво се оказа, че тия 150 лева, дето са за храната си, ги ядат само тия там, дето са ръководните, за нас няма и за нас трябваше. Елеганцията. Някакви водорасли, пиле с захар и някакви такива. Пи... Пилето беше с пера, между другото. Е, -а -а. такива пера. Синьо. И някакви такива нямаше какво да ядеме. И аз се, се бях а, така насъскала тогава, защото <laughs> изнервена, че няма какво да ям. А, и така. И нещо... Казах нещата с по-гневен тон, явно. И като се прибрахме в България и група Ревю, всичките ангажименти, дето имахме, всичко падна. И ми докладваха, че а, Станка Шопова имаше една жена на времето. Дала нареждане. Какви са тия пиклювци? Тук ще... Така ще говорят. Си да, с цели и оттам там да не ни канат никъде и комсомола ни отсвириха тогава. Ти си била комсомолка иначе? Не, не, съм. Не, на, не? не съм приятел, не. Ага. Аз съм напреки. Ти си наказана, да. <laughs> била съм чавдарче и пионерче. До Достатъчно. Да. Това не е моето. Да. И как да е. И така. И няколко месеца седяхме без никакви концерти и се разпаднахме факто. И аз след това си направих нова група. То дойде свободата, всъщност. Така наречено, да. Да, направих си и група и заминахме Сан Ремо Либерта. Е, акото и това. По или? Получих покана, да. От Сан ага. Ремо. А това е някаква младежката секция или истинското? С... Истинското Сан Ремо, само че с групи от СОЦ, бившия ага. СОЦ. И аз представих България тогава. Какво пя? какво пях да я А, едно парче е на на италиански. Но по със отпочтарела. Джените сенцатато, да. Готси да? И, да, това панкарско парче. А разбираш ли му текста? ми то беше превод на българския текст, само че е направен с рима на италиански. Ти италиански знаеш ли? Или не. не. то е лесно. то е лесно. И много мелодично. Беше много И какво харесаха ли ми? Ми харесаха ни много, беше много интересно. Много беше готино. А сега гледаш ли Сан Ремо или не? Не. Не гледам. От носталгия. От време не. на време. Не. Аз по-друга музика харесвам. Е, ясно. <laughs> Но беше, това беше в моята кариера голям пик. Да. Кой ти е всъщност най-така върховия момент до момента в кариерата? Ами, няколко имам. Но М и в личен план пак и в uh, от гледна точка на кариера uh, била съм с доста големи звезди на една сцена. Примерно с Бони Тайлър, която свири в зала на НДК. Ние бяхме преди нея. И мен ми изкараха три пъти на бис и нейният менеджер ще да полудея, защото... Това коя година беше? О, напомня. Беше много, 90-те? Да. Свирихме с Сера тогава. Mm -hmm. Още. И той много тогава се ядоса, че не трябва да има преди нея бисове. Цялата НДК беше. Е... Защото те обявяват нея, публиката да. иска още. А Сера. Mm -hmm. Аз не я запознахте ли се? Не, те винаги големите звездиятски се надуват и... Uh -huh. Аз... Тото с... е Eclipse of the Heart. Mm -hmm. Ама и знаеш песните. Е, знам ги, ама това надуване е много дразни. Както и със слащаща работа. Това не надобва, се е запознахте, нали? Не? Не. не. Аз не обичам хора да се надуват. Това за мен е какъв, какъв човек трябва си да се мисли за безсмъртен. Не е окей. Okay. Понякога, може пък, менеджерите на самия музикант са причината да не е той. Mm -hmm. Той въобще да не е разбрал. Не знам. Ама се е школа, да? Иначе пък, Ян Гилан съм говорила с моята лада на разходка нощна из София. Той е И от Ладата, и от Милена. Но той се спомня до ден днешен, примерно. Много готини. Много Имам снимки. Аз наговорих почти английски, но се разбирахме перфектно. Леми no. Килмистър <laughs> uh, също в Лондон сме го возили няколко пъти. Той беше приятел на английски ми мъж. А, това никога не си ми е разказвал. Не, не, я разкажи една интересна история. Мой английски мъж беше промотър на един клуб Roadhouse, в централен Лондон, в, в Каван Гарден. Ага. И той като идваше в Лондон, отиеше в този клуб. И беше много. Леми, интер... като Леми, като да, идваше, да. Да. И същото време беше много интересно, защото той, а, когато не е на турне, той прави такива обиколки, само фенове го взимат от летището, карат го, настаняват го, други го взимат ага, от там и има е, да. такива контакти и, е и И де факто, той идваше в клуба там. И няколко пъти, може би 3-4 пъти. А, а той ми, леми ми беше на мен някакъв зверски идол. Аз като малка исках се оженя за него. <laughs> и в един момент, нали, карам колата и се обръщам и той седи на задната седалка. Аз не мога да повярвам, е. че го воза към да. хотела. Че си приказвам, че го воза в хотела. А той какъв човек е? Готине. Готине. ама те ще си сбият маските за него. Няма да забравят какви побоища ставаха в туалетната А той знае ли го? Такъв mm. секси. Не, То не му обръщаше никакво внимание. Той си играеше на тия пимбелс. Да, да, знам, че е бил много запален, да. Тогава още ще пушеше в Лондон, в заведенията, и той си лапна си една цигарка там и си играе на това. И те около него ще си стрепат особено зятките. Бяха нещо страшно. А знаят го кой е? е? Всички знаят. Също Пол Диано е спал в къщи в Лондон. А -а -а. Беше на гости една седмица. Не намери си, сили да се стигне до тях. <laughs> Черпили сме го с българска ракия. Много обичаше. Он беше много силна. А, е таки, готини А те знаеха ли, че си музикант, известна, имаш биография Знахи. сериозна? Сега, аз съм Пускала известна. ли си българските си парчета? Пускала съм ги. И какво? Те нищо не разбират от български. Плюс това... Да, казват: окей, okay, готино. Mm -hmm. Дюги uh, Лайт също е бил в къщи на гости. Ли uh, от, от една от така глем банда, сега не може да се седа, как се казва бандата, му съм ги виждала по интервюта и по разни клипове по MTV на времето. Той ни беше кум. И въобще така влезех тогава в рокаджийските среди, но пък получих едно такова разочарование от това, че всички се друсаха зверски. По това време. Все още. Ама ти казвам, там нормален човек няма. Всичко е яко друсано. Много жалко. Жалко. Сега вече са тотално, повечето са такива, трезви, трезви. А, тогава, масло. беше аз такива. Е, ще те нямаше да оцелеят. Става освидетел, да свидетел, спрени. че чак ми е удобно просто да, и микрофали. Това, това ли са моите идоли тук? Да. Ти си нямала такива аспирации към. Не, аз съм анти. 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 Ти си анти... Която тогава... не е много типично за ами, панк -рок Да, да, обаче по това време те ми се смеяха чак, че съм някаква смотана. Защото, примерно, мога да пия алкохол, но гледам да не се напивам, защото и това да, ми е супер в... противно. И някакси... е приятно, да, да ми е и, Да, да ми е приятно, но някакси пък с дроги да се оливам и да излизам извън контрол и такива работи, да не знаеш къде се намираш, такива неща. Аз съм много против това. И една от причините вкъщи да имаме такива семейни скандали беше точно това нещо. Наркотици. Наркотици и надрусани приятели. Е гадна история, да. Сега сякаш по-различни са. Не знам да аз. Къщи са минали така. тогава в Лондон. Са минали много музиканти през къщи и всичките са яко. Яко. Ти колко време изкара такъв живот? А, такъв... С мъжети в Лондон, в а, такива а... компании? Към три години и половина такъв Uh, как да кажа, активен. Uh -huh. И след това аз получих, как да кажа, нещо, се отвъртих от това, защото това не е моя живот, към който съм се стремила. Не си представях, че като, нали, има един лав, като се стремиш към слънцето, ако отидеш много близо до него, изгаряш. Е, нещо, което се получи, защото аз видях нещата от другата страна. И също видях много от а, световните групи по това време как ги изобат наистина нарочно с дрога. За да ги за, държат в... Да ги държат в, в контрол, да. Uh -huh. Uh -huh. И се отвратих тогава. И спрях да правя музика за около две години. Напуснах си бенда. Това коя година, горе? да? Еми, някъде към 97-а. Uh -huh. И просто ви към това не е това, което аз искам. Значи, била съм с музиканти, които са... Гледаш ги по ви се въртат постоянно нямат една стотинка в джоба си. Те са на, подписват се на социални помощи, защото са с огромни договори към звукозаписна компания. Роби. Роби. Държат ги. Значи, освен за да не пишат много и да не надигат глас, да слушат и да се радват, като им идват някакви участия, къде те отиват, свират, дадат всичко от себе си, никакви пари не взимат, защото изплащат въпросния заем към звукозаписната компания. Значи, говориме за хора, които са по това време са били топа на топа. Няма uh -huh. Нямат една стотинка. Пол Диано работеше като портяр в клуба, където мъжа ми беше промоутър. Uh -huh. беше То, мал... Знаеше, знаеш ли, че и до ден днешен има доста такива истории. Uh -huh. С изключение на малка прослойка, които са успели да издрапат много на високо. Еми, те са малки, малко на брой. Много малко на брой, да. И като се замисля за всички, ма. които са починали от дрога, Нали? имена, аз съм сигурна, че точно това е причината от зобането. Защото им дават безплатно наркотици да ги държат. Което е обратително. Да. И то такива хора си заминаха, такива таланти. И... и депресивни стават, токато си постоянно в този цикъл. Според мен, надежда. Те ги изтискват, и след това ги като видят, че отпадат от нещата, го заменят с някой друг. Като да. някакъв баклук го изхвърлят и това е. Много тъжна работа. Факт. И се отвратих от това, защото съм го виждала с очите си. Добре, де, какво ти даде пак надежда и... Аз си дойдох в България тогава да си отдъхна и... малко. Вдъхновение пак си да. получила да. се върнеш към твоята любов. Да. Ами, дойдох си тук и някак си смукнах си от предната енергия. И поседях тук към година и нещо. И 2000-та 2000 отново се върнах в Лондон. И вече обаче там не се занимавах с музика така. Не с авторска. Uh -huh. а, издържах се а, с кавари. И с, с един пианист. Свиреше той само пиано. И свирихме кавари на такива парчета така леко, така, като фон. Uh -huh. не, не е да правим големи купони. А, след това, в последствие, работих с а, пианист и скитарист, Три обяхме. И въобще, това нещо е окей. Okay. свирихме на кмета на Уинзър, примерно, в замъка ходихме да свириме. Yeah. Получих някакви грамоти там, много готини. Аплодисменти. Всичко беше прекрасно, но това пък не е нещо, което ще ми отвори така бъдещето. И пак нещо ме фана съклет и пак си дойдох, защото аз искам, искам си тукашния рок-н-рол. Не знам как mm -hmm. да го обясна. Това, което съм си мечтала за там, това, което от тука си правиш като а, някаква такава в главата, ти си правиш някакви неща, и ги навръзваш, обаче, това е в твоята глава, но това не означава, че там нещата е са реалност, по този начин. Да. И се опитах да ги комбинирам няколко години двете, и тук и там. Държах допреди преди 10 на години апартамент имах в Централен Лондон, като си мислих, че мога да живея на двете места. Не става. Не става въобще. Нито тук върват нещата, нито там. И съм някакъв вечният турист. Багажа ми е разполовен на две. Къде ми беше това? А то не е тук, а ми е там. Или от обратното, от там нещо си търса да си взема, а то не ми е тук, а ми е там. И в един момент си казах, абе аз това е... И се чувствам като някакво не знам, като някакъв змей с две глави. Защото едно тяло има двете глави и те постоянно имат някакви диалоги. си. Да. да. И де факто страдам аз от цялата работа. И е, взех решение преди 10 години. Не 10, преди 15 даже. Всяка се замисля, че там бързо минава времето. Защото една година преди да си рода детето, взех решение да се прибера тук. И тук да живея и когато искам тогава там да хода. Но така ми тръгна живота. Тук пак концерти напред-назад и де факто тук ми е основния живот. Mm -hmm. Това е. Паспорт английски си го държа в едно шкафче. Дръж го за детето. <laughs> да, и тя и не, и не го държа. <laughs> Худе е сега, ако тя иска съвет, ако реши навън къде да ходи, ще подкрепиш. Ще подкрепа, разбира се. Между другото, всеки един човек трябва да отиде да поживее навънка, за да разбере къде му е душата. Защото аз, моята душа е тук. Има хора, които не има мъчно за България, но те са малцинство. Повечето българи, които съм виждал в чужбина, са хора, които жегнеш ли ги малко по така отвътре и почват да плачат за България. Иначе там имат всичко. Но може би това също ми е помогнало, че не съм материален човек и си гледам да си огажа на душата по-скоро, отколкото да се затрупвам с някакви материални неща. Ако съм била материална, много отдавна щях да събирам пари и да ги инвестирам в някакви работи, да спра да черпа и да, <сък> както се казва, да ги инвестирам в някакви неща, които ще вадат пари и те да вадат други. Това е най-моята душа. Аз по друг начин съм устроена. Ако е ти най-големия лукс, който си позволяваш. В сегашния живот. да, в всякакъв смисъл. И материален, и нематериален. Кое е лукса за теб? Е ти... Точно това се да замислих, че аз не знам какво е лукс. Лукс материален ли? По-широк, не, не. В по-широк смисъл. Дума. Ми едно от най-, най нещата, които ми доставят удоволствие е това да имаш свободата и да не зависиш от никой. Това е много важно. Това е супер лукс, между другото. Да, ма пак е допираме до материално. Ами, То, Финансова свобода. Да, е да ма много това не значи, да че аз съм да милионер, за да си го позволя. Нали? Да. А, също аз много обичам животни и с кучетата ми е супер приятно да ходя на разходка. Ама това е из природата, разбира се. Mm. Значи в Лондон е от нещата, което много ме потискаше, защото живеех наистина в централен Лондон, на центъра, на центъра, на центъра. А, понеже е прекалено пренаселено и там, за да си изкарам кучето на разходка, аз трябваше да го носа под мишница 15-20 минути, докато стигнем до Хайд парк, за да го пусна там на алейт. Е, това беше мъчение, защото Колкото да е красиво, ти не можеш такива елементарни неща да правиш. Да се разхождаш по улицата, да ходиш. от тук някой те чукна. От тук е така трябваше, да, примерно, вървейки там в квартала, в който живеехме с Робърт, Куинсуей, Болевар, улица, метро, централно. Аз не мога да вървя така с раменете напред. Трябва е така на страни, да, да вървам, или така. Или да, така, да така, разбиваш тълпата. Да си бутам чантите зад мене, кучето да го дигам някъде, за да не го или нещо. Беше много тясно и се задуших направо. И е, сега не живееш в града, нали? Сега съм се преместила в планината живея сега. Да, знам. Аз. Да. Затова те питам. Близо до природата. Направо съм в природата. И е тая беседка, пълна с мебели до, да, да. до тавана. А, искам да си правя къмпинг. Това ми е мечта. На къмпинг за теб или за твоите приятели, или бизнес? Ми, аз не съм много по бизнеса. Да, както дума, вече аж... многократно <сък> <сък> много кратно Къмпинг, къмпинг ще бъде, пък сега вече от там нататък ще видя как ще стане. Трябва някой, дето разбира да ме съветва. Тук на нашето море? Да. Имаш ли локация вече? Да. Си място? на юг някъде? Купих си. Купи си? Много да. браво. Ще кажеш ли къде или не? В Черноморец. Чияко. Много е близо до морето. А това море, лято ще стане ли или не? Ами, то не зависи от мене, защото там трябва да му оправя... Имам вода, сега ток трябва да му пусна и ограда да се сложи, канализацията там а да се да правиш така хубав, нали хубави битови условия. Там примерно за детска ръвани не е, не е повече, защото... е. няма малко. да е яко. Но е такова, искам някакво да е готко, да е близо с природата. То това го изпяти в разни парчета а, за къмпинга. Да. <laughs> да. Много обичам аз. На времето... Uh, съм отраснала, се казва, тия най-готините ми години са били на къмпинг, веселие, смокиня, Кавация, е И толкова яки купони имало, които няма забравя. Не може да спиш наистина в палатка с краката навънка. <laughs> Три месеца, защото палатката е малко. Тя ти до колената, от колената до главата ти е и краката навънка. Обаче беше супер готино. Ти си на морето човек, май. Нищо, че се си... тукаш, да? Е, морето морето много, е много облечено, много, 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 много и морето е много силна. Енергия ми дава страшно. Да, и на мен така. Много. Плюс това шума му, нали, някакси, самия звук, дали ще е бурно, дали ще е по-тихо. Някакси, като го видиш, ти дава, все едно ти полита душата, много красиво това. И гората е хубава, планината също е уникална. Ето, да. сега съм тук в планината. Много е хубаво. Но морето ми дава друга енергия. Да. Затова тук. Зимата там, лета и така. Ма сезонът е мотор плюс море, по-скоро в топлата част е, да. на годината. Да, е? да, да, така е, така е. А аз аз мотора, с мотора тя... къде си обикалила? Някъде извън Европа, по щатите, ходила ли с мотор да... да с хръстов, мотор до там не съм, до там карах мотор миналата година. Да, в... спомням се. Ама това не беше мой мотор, там ми го дадоха, защото няма как от тук да си е, го закарам. Е, да, сложно. там Ред Рок карах. В... От Вегас до ретрок. Да. Запознах се с а един българин, който е маняк на мотори и карахме заедно. Беше... Е, там не можеш да живееш. Говорихме се, че щатите и, и, на мен са им много, много са ми любими. място. И много мен... са ми любими. Ами, едно време ми беше супер, супер, супер фикс идея да живея там. И не стана. Не се... Не ами, нещо Живота не се е така, случиха да, нещата. Да. Даже баба Ванга ми беше казала, че ще хода, но ще се връщам. Mm -hmm. И аз тогава викам, а тя нещо не познаваш. Отида, аз си там ще живее, няма се връщам. Обаче, напротив, ето, хода и се връщам. Баба Ванга ми беше пред, предрекла, че ще живея на остров. Викам, какъв остров бе? Аз искам да живея в Америка. Е, ти за Англия е става въпрос. Е, е, после разбрах, че... <laughs> <laughs> да. Отвъд бр... да. Да, е, викаше, ще ходиш и се връщаш. Ето сега, наистина си хода всяка година до щатите и се връщам. Еми, то май е така епоху. е по-хубаво. Ми... Човек, ако има възможност. Много... Просто, като гледам, ето, не съм ходила от една година. И сега, ако не отида, им чувство, че ми се обръща отвътре, нещо ми става и трябва да отида. Нали? И аз имам така. Много е странно, да. Н нещо отвътре, не знам какво, някакво кълбо имам. Аз съм което... към Нью Йорк, така да ти кажа. А ага. Абе, болезно, ме като... Да, да сега заболявате. Съм влюбана. Да, да, <laughs> много да. странно. Адски ме кайф. Много и ми тук, е вълшебна. като общо мнение, нали, тъпите американци, не знам какво тъпите, аз не го чувствам. А, в това е, ме, сега бе... има, и тъпи, тъпи, има и така и така, ама можеше да обобщаваш то го има в България. 300 милиона души. Е, да. сега също и за Русия, примерно, като кажа, тъпите, такива тъпите. Напротив, в Русия също има уникални места, където аз, не в Русия, на времето в, в Съветски съюз. Нали, ти и си видяла, е ама сега вече нямаме в момента възможност не, да се няма. Но... Ме ми се искаш, аз Санкт-Петербург никога не О -о -о. съм била. Аз знам, че е прелесно място. е просто. Да. По-красиво място не съм виждал на света. Мъщата. Много е красиво. Да, знам от баща. По-красив град това. не съм виждала. После, нещо, кой ми се прави? Транссибирския влак, който е минава през Азия. А... До Сибир ходи един До Коми Да. Аз съм се возила 6 дена в него. Ага. Жесток. Има невероятни места. И, и на се запознахме изток. с един човек, който беше там от една, не от една седмица, от 10 дена беше. И ние mm. го хващаме за последните няколко дена, си спомням. С кукери тогава бяхме. Беше много яко. А до Япония ходили се на изток? А, ходила съм. Защото че си била, да. нали, в Азия. В, но... в Япония не съм ходила, но съм ходила в Хабаровск, което на границата на. Съвет си с бившия, да. Mm -hmm. И тогава хванахме yes. едни бели нощи. Три дена. Аз за първ mm -hmm. път видях бели нощи, но тогава. така ми беше много странно, че не се стълва. А там би ли живяла или не? Там не бих живяла, защото. не знам, не е моето там. Mm -hmm. Но бих живяла в uh, Санкт-Петербург. Ако имам бизнес, разбира се. Да. Mm -hmm. Жестока. Много красиво. И чисто беше много. Mm -hmm. Е, не съм ходила отдавна, сега не знам как е. Но това, което видях, така ми се запечатало, че така красота, такива сгради, такива оградки. Уникално. Да, да, имат естетика, такава северна. Много красиво. Много има и традиция там, да, естествено. Архитектура и всичко останало. Кажи сега тук в близък план, какво те вълнува най-много. Без мебелите. <laughs> близък план, ето. Това, което се случва сега, най-най-най. Път предстои. В петък имам рожден ден отново. Ние, между другото, ще пуснем радиокаста този епизод в нашия в момента, който го снимаме за рождението. Така ли? Да. А -а -а. Нарочно го намислихме така. Е, това е поредния рожден ден. Как ги чувстваш годините? Касаят ли те? Тъжно ли ти става? Чувстваш се вече голям човек, зрял? Майка, докато беше жива, Бог да я прости. Аз се питах на колко съм години, защото не ги броях. Mm. И сега вече няма кой да питам, и трябва да си ги броя. аз. И ми става. А, става ми такова. Не е тъжно, но ми става едно. Някакво. Замислям се защо няма синхрон между годините и, да. и, така е. и с това, което ми е в мене вътре. Нещо нали, живота се върви, върви на та моята душа е тук и в един момент ние почваме да се разделяме, защото просто те не върват заедно. Нали, аз поглеждам в огледалото, викаме и почвам да старя, малко стара. Обаче аз остарявам визуално, обаче вътре съм си, някъде си стоя. И майка ми беше казала, преди да почине, нещо, което няма го забра никога. Да знаеш, че е много лошо да си стар, защото духа не остарява. А само тялото. Това е много гадно. Много Ай да завършим така. Искаш ли? Не? Добре. Нещо, че сме в минорна. Всъщност, то не е минорно. Философски. Такава е, това е истината. Да... Добре. Честият рожден ден. Ей, мерси, мерси.